В сравнение с тази година, квотата за камбала е намалена с 10% до 4500 тона, а за сейда се над четвър до 4300 тона. Разрешеното количество херинга нараства с 22 на 100 до малко над 41 000 тона, като изключение има за два големи залива пред бреговете на Дания, тъй като през октомври беше решено квотата за херингата в Балтийско море да бъде намалена. Във въпросните два датски залива рибите от Балтийско преминават към Северно море и обратно. Според новия германски агроминистр Джем Йос Демир, аграрният съвет е стигнал до балансиран компромис, без да успее да ограничи достатъчно улова на треска. За природозащитниците от ВВФ популацията от този вид в Северно море е силно застрашена. От организацията разкритикуваха решението на министрите, изтъквайки, че разрешението улов е по-голям от количествата, препоръчени от експертите. Всяка година държавите, членки на Европейския съюз, определ Максималните количества за улов в Северно и Балтийско море, както и в части от Атлантическия океан и Черно море. На базата на общите количества след това всяка държава получава своя квота. Предстои Брюксел и Лондон да се споразумеят за количествата риба, улавяни във води, които се ползват както от Великобритания, така и от Европейския съюз. Словенското европредседателство изрази надежда да приключи преговорите преди края на годината.